Добро утро! Високи температури, силен вятър и дъжд днес. Най-ветровито ще бъде в източна България и в районите северно от планините и там са обявени предупреждения от първа степен. В крайните западни райони пък предупрежденията са за количество дъжд до около 20-30 литра на квадратен метър, като по-силно ще вали късно след обед и вечерта. Температурите след обед ще бъдат между 16 и 21 градуса, в София около 17 градуса. В планините ще бъде облачно и през втората половина на деня ще има валежи от дъжд, а по най-високите места от сняг ще духа силен югозападен вятър днес. Утре отново предимно облачно време с валежи. Значителни количества се очакват на места в югоизточна България. Ще се задържи топло през деня, но вечерта вятърът ще се ориентира от северо-запад, ще се усили и с него ще нахуе студен въздух. До сутринта в неделя валежите ще спрат, но температурите ще се понижат. Минималните в неделния ден ще бъдат от минус 2 до плюс 3 градуса, а максималните между 7 и 12 градуса. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Сутрешният блок продължава в петък. През ноември миналата година при мащабна полицейска акция, проведена в няколко държави, са задържани 49 души, сред тях и двама българи. Според разследващите, всички те са участвали в международен канал за трафик на дрога. Още за българската следа и за схемата, сега от автора на разследването Владислава Тричкова. Мари, добро утро. Добро утро. В събота хората ще видят в BTV репортерите детайлите. Сега обаче разкажи ми как е действала тази схема. Това, което разказва полицията, първо казахме, на територията на няколко държави се провежда тази акция. Акцентът е на две места. Дубай, където е задържан на лидерът на групата. Полицията и българската и испанската казват лидер на много високо ниво. Но от най-високите нива в Европа, когато говорим за наркоразпространение. И Испания, защото, както казват от полицията в Испания, заради географското си положение, това е една от най-големите врати към Европа, откъдето може да минават наркотици. Става дума за над 30 тона кокаин. Не хванати в един и същи момент. Това е количество залавяно през годините, за които от полицията твърдят, че имат участие различни участници от тази група. Внасяли са от Латинска Америка по вода, с контейнери до различни пристанища. Обикновенно Малага, Барселона, пристанища в Испания. И всъщност отново униформените твърдят, че ролята на българите е била да организира самото изваждане на кокаина от тези контейнери. Вие бяхте с оператора Добромир Иванов в Испания точно, за да тръгнете по следите на цялата тази схема. Да. Докъде успяхте да достигнете? Ами мисля, че успяхме да наредим пъзела така до една доста голяма степен. Наистина разказват много добре каква точно е била ролята, кой с какво се е занимавал. Българският ГДБОП също участва, защото от испанските им колеги ги молят за помощ, за да могат и да участват там в арестуването на българите, на двамата българи. Ако искаш първо да видим малка част, да видим какво разказват от полицията и след това ще продължим. През ноември 2022 година паралелно в няколко държави се провежда полицейска операция. Целта на униформените е едновременно и изненадващо да задържат мъжете, за които имат подозрения, че са част от организирана престъпна група, занимаваща се с кокаин. От колко време работи тази група? Ние не я знаем от самото и начало, но знаем за съществуването и от 2018 година. Българите също ли участват от много години? Да. Не само са задържани сега в тази операция. Има участие и в други операции с същите характеристики. И двамата българи или не? Само задържаният в Малага. Точно защото има заподозрени българи, в разследването участва и българската полиция. Нашето съвместно разследване започна в началото на миналата година. Започнахме активен обмен на информация, координирахме общи действия. Трябваше да разберем и да идентифицираме кои са хората, които отговарят за закупуването. Кои са тези, които подготвят дрогата, още от мястото на тръгването й. Обикновено Южна Америка и следователно кои са хората, които тук в Европа отговарят за дистрибуцията й. Така в началото на ноември на испанска земя са и българските полицаи от ГДБОП, за да участват в арестите на сънародниците ни. Беше очаквано, беше нещо, което беше планирано и координирано предварително. Вали!
Бог участва в това разследване, има българска следа и като хора, които са организатори пък на наркоразпространението. Въпросът е, стигат ли тези наркотици до България? Тръгват от Южна Америка, минават през гара разпределителна Испания, стигат ли до България наркотиците? И българските и испанските полицаи казват, че те отиват до много различни страни в Европа. По данни на испанската полиция, някакво количество идва и в България, но не голямо. Българските полицаи нямат данни някой да дори да препродава този кокаин тук. А каква е съдбата на тези българи, които участват в схемата и наркоразпространението? Те къде са сега? В затвора ли са, в ареста ли са? Какво случва с тях? Арестувани в началото на ноември, след около месец и половина в ареста, са пуснати на свобода с подписка. Такава е тяхната мярка в момента, когато ние бяхме в началото на февруари в Барселона. Те вече бяха на свобода. Ние с оператора Добромир Иванов бяхме и в Малага, и в Барселона. Но какво още можем да ви разкажем? Ще бъде интересно утре в BTV репортер. Не пропускайте след централните новини. А ние продължаваме с любопитни кадри от Съединените щати, които ще ни върнат седмица назад. Българският национален флаг беше издигнат в Нью-Йорк Сити по време на националния празник на България 3 март. Градоначалникът Ерик Адамс лично уважи събитието в търговското сърце на Нью-Йорк, Боулинг Грин, недалеч от Уолл Стрит. Приятната изненада беше момента, в който малко момиченце поднесе подарък мартеница на кмета на американския мегаполис, а той пък веднага използва това в своето обращение към българската общност. По темата как американците гледат към България и въобще погледа отвъд океана към България, мой гост е Вени Марковски, председател на Сдружение Интернет Общество България. Именно той качи този клип, който видяхме на своята социална мрежа. Добро утро. Добро утро. Аз бях много впечатлен, най-вече защото кмет Адамс не ходи на такива мероприятия традиционно, тъй като в Нью-Йорк има сигурно 300 различни културни общности. Това значи всеки ден да ходи на нечие знаме, на издигането на нечие знаме. А пък и на Боулинг Грин, асоциацията, която поддържа целият този комплекс, също не правят такива жестове много. Специално отношение към българите, само че вие искате да акцентирате на модерният тип политик, който се хваща за всеки един детайл. Абсолютно, и го използва. Да, смисъл, едно момиченце, което между другото е дъщерята на генералния консул, се оказа, изтича и му върза мартеница на ръката, т.е. по-скоро конец, и той веднага го включи и каза, ето ви каза, ако не трябва да си мислим, че с въпросителен знак гледаме към бъдещето на планетата, с удивителен знак заради такива млади хора, нали, как ще бъде здрав и така нататък. Много хубаво беше. Така, вие се връщате в България, от часове сте на наша територия. Как гледате сега към случващото се в България, пак в навечерието на поредните 5 избори в рамките на 2 години? С тревога, очевидно, защото първо това са огромни разходи, които държавата харчи вече за пети път, ако не се лъжа, 80 милиона или нещо подобно се говори. Над 80. Може да се сметне колко близо половин милиард лева са изхарчени за избори в последните 2 години и няма достатъчно разбиране между различните партии, за да съставят коалиционно правителство. Дори сутринта чух, че отново, нали, господин Желязков нещо споменава във вашето предаване, че нямало да има коалиционно споразумение. Тоест, не мога да разбера какво очакват политиците, след като вече 4 пъти, а сега 5 път ще им бъде казано, че те трябва да седнат и да се разберат, за да има правителство, от една страна, и от друга това означава, че ние се намираме в перманентно състояние на президентска република, каквото не е предвидено по нашата конституция. А методологията, механизма за провеждане на изборите, изненадва ли ви, че отново се поднови дебата и на всичкото отгоре се направиха промени в изборния кодекс, които върнаха хартиената бюлетина в големите секции? Ами това ще стане ясно на 3 април, нали, един ден след изборите, ще видим дали има ефект от тези хартияни бюлетини. И ако се окаже, че някоя партия е получила много повече гласове, отколкото на предишните избори, можем да си направим извода, обоснован на факти. Смятате ли, че тъй като в България има две тези, които в момента... Едната теза казва, които описват ситуацията. Едната казва, това е същността на демокрацията. Вървим от избори в избори до момента, до който нещо се случи. А другите казват, предозираме с демокрацията. Не, това не е предозиране, разбира се. Изборите са демократично средство за управление. Само че когато народът казва на 5, 6, 7 политически партии, че вие ще влезете в парламента, т.е. ние искаме вие да управлявате, това означава, че народът казва, гласоподавателите казваме ясно на политиците, че трябва да седнат и да се разберат. Тоест, всяка една от тези партии може да има някакви червени линии, които не може да прекуси, но тези червени линии могат да бъдат оставени малко на заден план. Например, виждаме сега покрай паметника на монумента на окупационната червена армия, както се нарича в народа, че има партии, които не искат той да бъде махнат, но това може би не е най-важното. Може би по-важното е дали има достатъчно пари за пенсии, дали инфлацията ще бъде овладяна. Тоест има много по-важни неща от те такива древни истерии. А важните неща за българското общество, безспорно сред които са инфлацията, високите цени, ние правим
последователно теми в нашия сутрешен блок, защото смятаме, че действително това е нещо, което вълнува в момента всички българи. Важни ли са и за хората в Америка? В Америка това тема ли е инфлацията? Много голяма тема е, тъй като и даже там вече се говори не за средния американец, а ежедневния американец. Това е новото клише. Инфлацията е много сериозна и в Щатите. Между другото, любопитен факт, българското сирене в Нью-Йорк е по-евтино, отколкото в България. Знаете ли, не ме изненадвате. До един момент се изненадвах от това. Можете ли да ни кажете приблизителна цена? Значи килограм дунавия е 6 долара. Килограм много хубаво овче сирене е 8 долара. Тоест това е горе-долу или по-ниско от цената, на която може да бъде намерено в София. Да, има ли някакво обяснение? Вие като един човек, който се занимава много с електронни, дигитални медии, може да правите непрекъснато сравнение. Има две обяснения. Едното е, че в България е много скъпо, другото е, че в Америка е много евтино. И като имаме предвид какви са доходите на хората в България и в Америка, очевидно е, че тук се продава с някаква много висока наценка. Занимавате се и с борбата с дезинформацията по линия и на войната в Украйна. Колко мощна е сега пропагандната битка? Година и нещо след началото на военните действия? Няма затихване. За съжаление, тази война дезинформационна започна преди началото на втората част на войната, тъй като знам, че войната срещу Украйна започна 2014 година с окупацията на Крим. Няма затихване и нещо повече. Българите, за съжаление, сме в голяма част жертва на тази дезинформационна кампания. Оказва се, че сме загубили имунитета, който имахме от времето на социализма, включително хора, на които бяхме тинейджери по времето на социализма. И ставаме все повече и повече жертва на тези дезинформационни, фалшиви кампании. В социалните мрежи това е особено видно, където се пускат клипове, пускат се текстове от руски източници и никой не се сеща да ги опонира или не иска да ги опонира. Много медии обаче направиха свои отдели за факт-чекинг. Говорим обаче за социалните мрежи. Там как може да се преборим с това? Там, за съжаление, социалните мрежи живеят от това, че има повече трафик. Колкото повече трафик има, толкова по-добре. Повече трафик се генерира именно от фалшиви новини и дезинформация. Така че борбата е много сериозна и ние в Европейската комисия преди няколко години под ръководството на еврокомисар Мария Габриел имахме работна група, която излезе с някакви предложения. За съжаление, социалните мрежи не ги възприеха изцяло и това означава, че най-вероятно, ако не в сегашния Европейски парламент, то в следващия очаквам, че ще има законодателство, което да реши тия проблеми. Благодаря ви, Вени Марковски, един от пионерите на интернет обществото в България, гост на тази сутрин. На днешната дата отбелязваме 80 години от спасението на българските евреи, една от историите, които ни връщат във времето на страх, но и на достоинство. Теодора Енчева и операторът Огнян Кръстев разказват. Една реликва, която и аз се разтрепервам, когато я взимам. Ето това е жълтата звезда, която всеки евреин, когато се появи на улицата, трябва да я носи. За унижението Ивета Нави да носи жълта звезда си спомня сина и доктор Елия Нави. През 40-те години на 20 век евреите у нас са длъжни да бъдат с отличителен знак и да спазват списък с ограничения. Невъзможно да се пътува, невъзможно да сключиш брак с българи, невъзможно да учиш, нямаш право да излизаш по улицата само 2 часа на ден и любовта между моите родители започва между 8 и 10 сутринта в по-периферните улици на Пловдив. В нощта на 9 март 43-та в Пловдив вече знаят, че депортацията от така наречените стари предели на България е започнала. 22-годишната Ивет е повикана от родителите си да се прибере от София, където учи романска филология. В шум в съседната къща, където са нейните войчовци, които са вдигнати, успяват да предадат съобщение, че най-лошото започва. Посред нощ изпращат младото момиче да търси помощ от председателя на Търговско-промишлената палата в града Обрейко Обрейков. Никой не подозира, че тъкмо Ивет ще се превърне в първия глас на избавлението. Тя, въпреки целият страх, цялата паниката, отива при господин Обреков, който на свой ред информира владиката, бъдещия патриарх Кирил, и нататък историята е известна. Изпраща телеграма на царя и късно след обед на 10 март заповедта за депортация отменена. Около година по-късно родителите на доктор Анави сключват брак и отново попадат под ударите на закона за защита на нацията. За да присъстват на сватбата им, всички гости казват, че отиват на погребение.
Това е единствената основателна причина да излязат от домовете си. Те се женят на 2 юни 1944 година. Баща ми е получил призовка да се яви на 13 юни на гарата с една раница на гърба. Не е било ясно къде е, дали това е отложената депортация, и просто са искали да бъдат заедно в ешелоните към Полша. Усещането е било за смърт. Ивета Нави доживява до 100 години. На 75 започва да пише за еврейската общност в родния и Пловдив, за езика, културата и кухнята на сефарадските евреи. Издава 10 книги. Последната планира да е за Холокоста, но не успява да я напише. Думата фалит беше забранена и другата забранена дума беше смърт. Майка ми не позволяваше да се говори за смъртта. Това нямаше, беше вън от разглеждане. Тя беше човек на живота. 80 години по-късно, за достолепието на първия глас на спасението на пловдивските евреи, има кой да разказва. 80 години след събитията от 43-та година, какво представлява спомена на българите за този момент, за спасението на българските евреи, но и за онези, които стигат до лагерите на смъртта? Теодора Енчева е сега в студиото на тази сутрин BTV. Здравейте, Еди. Здравей. Какво представлява за българите? Имаме ли ясен кристален образ за това какво се е случило тогава? Не бихме могли да нямаме. Освен това, няма българи, които да са стигнали до лагерите на смъртта. Няма български граждани, които да са стигнали до лагерите на смъртта. В Треблинка умират, биват изгарени евреи, които се намират на териториите на тогавашна Югославия и Северна Гърция. Те нямат българско гражданство и наистина са изпратени в лагерите на смъртта с помощта на българската администрация. Не би трябвало никой да отрича това. Това са територии към онзи момент, които ние администрираме. Третия Райх е предоставил на България тази възможност да ги администрира с обещание, само обещание, че те ще бъдат присъединени към Стара България след войната. Защо обаче сякаш не можем да изпитаме този момент на гордост, на това, че има български граждани, които действително спасяват и правят така, че България се превръща в един уникален случай в пределите на Европа и на тогава действащата система? Не мога точно да ти отговоря на този въпрос, защото такова чувство на гордост, първо за мен малко по друг начин бих обяснила, бих се отнесла към тези събития. За мен думата е смирение, не е гордост просто. Има изключителни прояви на хуманизъм и те са свързани с хора, които са от най-различни слоеве на българското общество. Това, че нашето общество към датата Хикс е успяло да направи така, че да спре влаковете, но това не може да стане просто ей така от нищото. То има процеси, които вървят. Не може да бъде пренебрегвано. Не може едното да е за сметка на другото. За сметка на сега времето, отстоянието от тези събития става все по-голямо. Въпросът е, трупаме ли историческо познание, имаме ли достатъчно категорични, автентични исторически извори, които да ни го илюстрират този период по възможно най-обективния начин. Има различни исторически извори, има много книги, които са написани, но очевидно е, че винаги е необходимо все повече и повече, точно професионалистите, точно историците да работят по тази тема. Тя наистина е част от българското достоинство. С какво е по-различна тази пловдивска еврейска общност, с която ти успя да се срещнеш и въобще Пловдив като свидетел на събитията от преди 80 години? Тя е по-различна единствено и само с факта, че за разлика от софийските евреи, пловдивските евреи са събрани в едно училище в града и са били в очакване на тази депортация в продължение на часове. Иначе някаква разлика не можем да търсим. Има свидетелства, които ние сме показвали в BTV новините и в BTV репортерите и в минали години, не просто свързани сега с тази 80 годишнина, лелята на Соломон Паси, Дейзи Паси, която, за съжаление, вече не е сред нас, първа разказа, тя е била
абсолютно пряк свидетел на това как семейството ѝ е вдигнато през нощта, как са били така подредени в стаите в училището и как са очаквали с изключителен страх и уплъх какво следва за тях, за техния живот. Те не са имали каквато и да било информация. Какво ще се случи, освен най-страшното. Нали? Това е наистина една травма, която и евреите останали живи в България, и евреите, които са се изселили в Израел, и техните наследници преживяват. Истината е, че всеки я преживява с различна степен на емоция. За едни това е едно хубаво разрешение на изключително трагични обстоятелства, за други все още това е травма. И ние трябва да уважаваме тези чувства, тези различни чувства. Днешния ден. Бих помолила със смирение. Благодаря ти, Теодора Енчева. По тази тема говорим и минути след 9 с Александър Оскар, който е председател на Организацията на евреите в България. Останете с нас. Кратко прекъсване и продължаваме напред. Добро утро, започват новините в 9, аз съм Ивайло Везенков. Товарен автомобил е самокатастрофирал на излизане от прохода на Републиката в посока Велико Търново. Происшествието е станало около 4 часа тази сутрин. Пострадали няма, но има значителен разлив на масло. Екипи на полицията пренасочват автомобилите по обходни маршрути. Областното пътно управление е обезопасило пътното платно. Няма опасност в момента. Масова стрелба в Хамбург. Най-малко 7 души са загинали. Има и ранени, двама от които са с по-сериозни наранявания. Сега ще видите кадри на живо от агенция Reuters от мястото на стрелбата. Според полицията, сред загиналите е извършителят, който вероятно е изпаднал в състояние на амок. Стрелбата става по време на събиране на религиозната общност Свидетелите на Йехова около 21 часа местно време. Жителите на Хамбург са били предупредени да останат по домовете си. На горните етажи на сградата, в която е станала стрелбата, силите на реда откриват загинал, когато обявиха за вероятния извършител. За сега причините не са ясни. По-късно очакваме и повече информация от полицията. Чухме изстрели. Знам как звучи една стрелба. Имаше 12 последователни изстрела. Първо си помислих, че е нещо от строителния обект наблизо или че нещо се случва на бензиностанцията. После видяхме как изнасят хора в черни чували. Това е всичко, което видях. Сигналът в полицията е получен около 21 часа и 15 минути. Съобщено е за изстрели във въпросната сграда. Полицаите са били сравнително близо и бързо са стигнали до там. На място са видели простреляните, някои от които загинали. Служителите на реда са чули изстрели от горните етажи на сградата и са отишли там, където са намерили още един загинал. Ранените бяха докарани в болници. Освен това, работата на местопрестъплението продължава и в момента. Ново земетресение с магнитуд 4,7 е регистрирано днес в Турция, съобщи Европейско средиземноморският сейзмологичен център. По данни на центъра, трусът е бил на 8 км юго-западно от град Кайсари, на дълбочина 5 км. Информация за пострадали и щети няма. Турция и Сирия, както знаете, бяха засегнати сериозно от няколко труса, най-силният от които беше на 6 февруари с магнитуд 7,8 по Рихтер. Тогава загинаха над 40 000 души. Исторически вод в Китай. Си Цзинпин беше преизбран за трети път за президент и така ще получи нов 5-годишен мандат. Делегатите на китайския парламент, около 3000 души, единодушно гласуваха за преизбирането му. Така 69-годишният Си Цзинпин е на път да остане на власт пожизнено, предават световните агенции. Той беше преизбран и начело на Централния военен съвет, който ръководи китайската армия. За втора поредна година организаторите на наградите Оскар отказаха на украинския президент Володимир Зеленски да направи обръщение по време на церемонията. Все още не е ясно каква точно е причината за отказа. Медиите в Съединените щати обаче отбелязват, че това се случва на фона на спада на подкрепата на американците за финансово и военно подпомагане на Украина. Последното социологическо проучване на Центъра за изследвания Pew Research показва, че 26% от американците смятат, че Съединените щати предоставят твърде голяма помощ на Украина. Наградите Оскар ще бъдат раздадени за 95-ти път тази неделя в Лос-Анджелис.
Какво време ни очаква? Сега ще разберем от Натали Трифонова. Не пропускайте и обедната емисия с Виктория Готева. Здравейте! И днес е много топло, но ветровито и с валежи. Най-силен ще е вятърът в източна България и в районите северно от планините. Там са обявени предупреждения от първа степен. В крайните западни райони на страната пък предупрежденията са за количество дъжд до около 20-30 литра на квадратен метър. По-значително ще вали късно след обед и вечерта. Максималните температури днес ще бъдат между 16 и 21 градуса. В София след обед около 17 градуса. В планините ще бъде облачно и през втората половина на деня ще има валежи от дъжд, а по най-високите места ще вали сняг. Вятърът в планината днес ще бъде силен от югозапад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 10-11 градуса днес, на 2000 метра около 3 градуса. Ето и какво време ни очаква през почивните дни, за да знаете как да организирате следващото си приключение. В събота ще бъде предимно облачно, отново с валежи, значителни количества се очакват на места в югоизточна България. Ще се задържи топло през деня, но вечерта вятърът ще се ориентира от северо-запад, ще се усили и с него ще нахлува студен въздух. До сутринта в неделя валежите ще спрат и през деня облачността ще намалее до слънчево, но температурите тогава ще бъдат по-ниски. Сутринта от минус 2 до плюс 3 градуса, а през деня между 7 и 12 градуса. Такава е прогнозата. Хубав ден! Десети март не е ден за празник, а ден за почет. Навършват се точно 80 години от спасяването на 50 000 български евреи. Правим разговор сега с Александър Оскар, който е председател на Организацията на евреите в България Шалом. Какво означава тази дата за българската еврейска общност? Добро утро. Здравейте. И ви благодаря за анонса, тъй като наистина днешната дата е ден за почет, както към истинските спасители, тези достойни българи, които са рискували живота си, за да помогнат на своите брати и сестри от еврейски произход, така и към тези над 11 000 евреи от новоприсъединените територии на Беломорска Тракия, Вардарска Македония и град Пирот, които са депортирани и загиват в лагерите на смъртта. Кажете ми, има ли все още живи свидетели на тези събития и колко важни са те сега за историческия ни разказ? Вие, предполагам, се срещате с тези хора. Да, за щастие все още има живи свидетели, които тогава са били деца. Вчера имахме много хубава церемония в град Пловдив, за да благодарим на пловдивската общественост, на Българската православна църква, за това, че през 1943 година 9 и 10 март те оказват сериозна съпротива, обществен натиск и заедно с депутатите в Народното събрание, с много общественици, принуждават българските власти да отложат депортацията на евреите в България, тъй като според подписаното споразумение между българското правителство и нацистка Германия е трябвало да бъдат депортирани 20 000 евреи. 12 000 евреи от новоприсъединените територии и 8 000 евреи от град Пловдив, Дупница и Кюстендил. И вчера доктор Хаим Пардо, който тогава е бил дете, ни разказа как в късните часове на 9 срещу 10 ноември полиция е влезнала в домовете им и само в рамките на 30 минути те е трябвало да напуснат с багаж до 30 кг и са отведени в двора на еврейското училище. Но уникалната страна на историята е, че същото време пловдивската общественост, хората са се събрали около училището и буквално са скандирали, че няма да допуснат своите приятели, брати и сестри евреи да бъдат депортирани. Така е направил и митрополит Кирил, който отива при евреите, успокоява ги. В същото време митрополит Стефан в София отива на спешна среща с цар Борис. Развиват се много паралелни събития, които в крайна сметка осуетяват първоначалните планове за изселване на евреите от България. Виждаме в момента видеокадри от едно видео, което вчера от Шалом разпространихте. И тъй като виждаме и релсов път, всъщност стига се до там, че е имало българи, които са били готови да застанат на релсите и са казали, ние ще застанем тук, влака няма да тръгне, ако трябва да мине през нас. Да, точно така. Има много истории на
знайни и незнайни българи, които са правили невероятна човещина и доброта и в крайна сметка са помогнали, защото тук не говорим само за това, което се е случило 9 и 10 март. В резултат на приетия закон за защита на нацията в края на 1940 година, който влиза в сила от януари 1941 година, всички евреи са принудени да носят жълти звезди. Това са звездите от моите баба и дядо, между другото. Те са автентични. Те са автентични. Може да се видят следите даже, които има по тях. Всички евреи са принудени да ги носят. Евреите са лишени от своите основни граждански права. Не могат да учат, не могат да работят. Плащали са и данъци специално. Плащали са данъци. Благодарение на подкрепата на хората, на обикновените българи, българските евреи са преживели тези събития. Това са 4 години подложени на репресии, гонения, в крайна сметка изселвания. Евреите от София са изселени в страната, незнайно къде е. Благодарение именно на тази доброта, те оцеляват. Господин Оскар, говорим спокойно, разумно, сякаш като хора, които вече са имали време да осмислят тази история, само че тя понякога май се преиначава. Вчера вашата организация излезе с официално съобщение. Казвате, че има опити да се преиначи историята, опити да се политизира и въобще политиците да използват еврейската общност. По какъв начин, къде смятате, че историята погрешно е представена? Да, така е. Ние имаме дълг към историята. Да пазим историята и да не допускаме грешките на историята да се случват отново. Това, което се случва в контекста на 80 годишнината е, че спасението на евреите се национализира или по-скоро приватизира, приписва се като заслуга на цар Борис и правителството, което пък за нас е изключително травмиращо, защото правителството на България тогава е проводник на нацистската идеология. Правителството на България в лицето на Комисарството по еврейските въпроси е в основата на всички тези страдания на евреите в България. И ние днес да благодарим на правителството е абсолютно несъстоятелно. Благодарите на хората, спасили. Ние благодарим на хората, разбира се. Но имаме... не на правителството. Точно така. Това са хората като праведниците, признати от Яд Вашем, 20 достойни българи, които са рискували живота си. Но още редица хора, които ние добре познаваме, голямата им част. Има и много хора, които не познаваме, но благодарение на които нашите баби и дядовци са преживели. В същото време опити за екстернализиране на отговорността и вината именно за тези неприятни събития в годините на Втората световна война, единствено и само на германците. Като зрели хора и като всяко едно цивилизовано общество, ние трябва да се научим да поемаме отговорност за грешките на миналото, именно за да не ги допускаме отново. За да, може би, изучите още по-правдиво историята, започнахте възпоменателните събития от Гърция. Каква е връзката на гръцкия град Кавала с събитията от 1943 година? Да, точно така. Ние започнахме седмицата на възпоменанията с посещение в град Кавала на 4 март. Представители на еврейската общност и редица български общественици, писатели, журналисти, интелектуалци, отдадахме почит на мястото, откъдето са депортирани 1500 евреи от град Кавала, събрани отново в рамките на няколко часа и депортирани заедно с още 3000, общо 4500 евреи от Беломорието, първоначално в България, в Благоевград и от Благоевград са транспортирани до град Лом, откъдето с кораби са отведени до Виена и оттам до Треблинка. На финала на нашия разговор, най-важното, което трябва да си кажем на днешния ден, като съвременно мислещи хора, модерни. Съвременно мислещите хора трябва да знаем, че това, което се е случило преди 80 години, е урок, който ние трябва да научим. Урок за толерантност, за доброта и че добротата и толерантността не трябва да се приемат за даденост. Те трябва да се отстояват всеки един ден, така че да не допуснем грешките, които са допускани в миналото. Благодаря ви, Александър Оскар, гост на тази сутрин. И като говорим за последователни действия, ние вече поехме нашия ангажимент да бъдем зелени, екологични и неутрални. Тази сутрин получи сертификат от организацията Albert, която подпомага екологичната устойчивост на телевизионната индустрия. Нашият екип следва зелените практики в предаването за намаляване на въглеродния отпечатък. Но най-важното е, че си поставяме за мисия да вдъхновим повече хора да спазват зеления начин на живот с мисъл за природата. Днес ще ви покажем какво представлява градското компостиране. Или по друг начин казано, как в междублоковите пространства и у дома можем да създаваме биотор, която пък да ползваме за растенията си. Разказва Митю Маринов.
Средно всяка година домакинствата в България генерират по 3 милиона тона битов отпадък. От Министерството по околната среда отчитат положителна тенденция. Тенденцията е да намаляват депонирането на отпадъци, образуването на отпадъците, което са и общо националните цели. Тенденциите са до 2035 е заложено цел да рециклираме над 65% от генерираните отпадъци. Държавата към момента успява да компостира, или по друг начин казано, да създава 100 000 тона биотор. Междувременно в цяла България граждани създават свои малки компостери, където произвеждат от буклука си органична почва. Само в София има 12 такива места. Едно от тях е създадено от 22-годишната Анастасия в централния столичен квартал Лозенец. Идеята беше просто да намаля хранителния отпадък в къщи, защото забелязах, че в къщи произвеждаме много хранителни отпадъци, които изхвърляме в едно найлонова турбичка. Примерно обелки от зеленчуци и плодове се разградят с помощта на микроорганизми. Тогава се получава една прекрасна почва за растенията. Вече година 13 домакинства ползват компостера. Много е важно да се изхвърлят органични отпадъци. Кухненски или градински такива. Това са различни обелки от зеленчуци и плодове, банани, ягълки, моркови, всякакви. Утайка от кафе също може, когато си пиете кафето сутрин. Или билки от чай също. А от сухата страна всъщност са трици, дървени стърготини, които ние използваме основно, сухи листа и клонки всякакви. Много е важно да не се хвърлят животински продукти. Никакво месо, защото тъкмо може да се привлекат неприятели, всякакви паразити или патогенни организми. И отделно това се забавя се по този начин процеса на разграждане. Всичко това има нужда от кислород. Затова веднъж седмично се разбърква. Подобен компостер между блоковете се поддържа от жителите и на квартал Надежда. Ако всеки иска да си построи такъв компостер навън, е много важно част собственост е земята. Ако е частна, е достатъчно да си иска позволение от всички живущи вътре в сградата и домоуправителя. А ако пък е собственост на общината, тогава вече е хубаво да си иска разрешение от общината. Анастасия ни показва и как да си направим компостер, който може да държим на балкона си. Нужна ни е кофа с малки дупки, за да влиза въздух. На дъното слагаме съчки, където се отича влагата при разлагане. Покриваме ги с картон, а върху него изграждаме компостерна смес, като започваме с обикновена пръст. Добавяме всякакъв вид органични отпадъци и покриваме с дървени стърготини, листа или слама. А накрая добавяме и нещо от нас. Други произвеждат у дома компост, но с помощта на червеи. Освен почва, червените калифорнийски червеи произвеждат и течна тор. В момента, в който чуваш черви вкъщи и си леко притеснен, но всъщност те не изискват кой знае колко грижа. Аз някъде около един час месечно ми отнема да се грижа за тях под някаква форма. В общи линии оставяш им хранителните си остатъци, отпадъци, разбъркваш и ги оставяш да се грижат сами за себе си. Червеите значително забързват процеса на разграждане. Примерно обелки от една ябълка за седмица-две могат да бъдат разградени от червеите и да се превърнат в компост. Между 8 и 10% от отпадъците, от емисиите от парникови газове всъщност се генерират от изхвърлена храна на сметището. Имаше една статия на Vice преди няколко години, че пакет кремвирши, изхвърлен, неразопакован на сметището, в продължение на 10 години остава непокътнат, което е много плашещ сигнал за това на къде се развива обществото ни. Така нашия отпадък може да се превърне в нещо полезно за природата. За тази сутрин Митю Маринов. Ценни съвети за това как и къде да изхвърляме. Не просто да си вземем обелката и да я хвърлим, а за това как можем да мислим за природата. Както разбрахте вече, ние ще говорим все по-често за зелени практики и за екологичен начин на живот. А три предавания на BTV вече официално са сертифицирани по програмата и системата Albert. Виждате в момента, информацията е публикувана и на сайта ни btv.bg. Трите предавания на BTV са сутрешния блок тази сутрин, предаването 120 минути, публицистичното предаване с водещ Светослав Иванов, както предаването Култ с водещ Натали Трифонова. Това са предавания, които ще последователно работят по темите, свързани с грижа за околната среда, в съответствие с принципите на грийнфилминг или така наречените зелените
практики за намаляване на въглеродният отпечатък. Аз ви призовавам вие пък да бъдете активни наши зрители, да използвате всичките ни платформи, не само системата ни Холър, но и приложението Аз репортерът, то се тегли безплатно на платформите Google Play и App Store, а там пък вече е изключително лесно, удобно и приятно да ни изпратите сигнал. Надяваме се да има и приятни сигнали, които да попадат на вашето полезрение и на вашия фокус. Ако видите обаче някакви проблеми от градската среда и местата, където живеете, също така изпращайте ни ги смело с контакти, ваши координати, за да могат и нашите репортери да се свързват с вас. Ние ще бъдем зелени, ще бъдем и интересни. Такава ще бъде и програмата на BTV. Не пропускайте сега и предаването преди обед с колегите Александър Кадиев и Десислава Стоянова. Поли Неткова днес ще прави интересен анализ на случващото се в Ергена с отпаднали участнички от предишния сезон. А освен това, в предаването гостува и дъщерята на Стефан Вълдобрев, която вече взе роля в сериала Мен не ме мислете и Татковци. Така че интересен ден на хоризонт. Аз ви пожелавам хубави, приятни и спокойни почивни дни. С вас ще се видим в понеделник, точно 6. До скоро!